направим долу кичурите. Ето тук ще й дам малко обем и започвам да си оформям косата според формата на главата. Избутваме, все пак имаме такъв натурален растеж на косата. Може да направите такъв кок. Просто трябва да имаме нещо, което шапката, дайте ми една шапка, ако обичате, шапката да легне. Сега, как ще направя самите косми? Най-добре е с скалпел и започвам. По посока на косама. Значи тук косата идва нататъка. Колкото повече дялкате, толкова по-добре. Като също с този инструмент, с Дрезденския, а може даже и с клечка за зъби, да добавите по-дълбоки линии. И ето вече започва да се получава. Просто на тебе сигурно ще остава ключицата. Шапчица, да. Руми, дай ми твоята, мисля, че е суха шапката. Ако правите шапка, добре е шапката да е изсъхнала, за да може сега тази шапка да я натисна и да видя къде ще ми седне на главата. Така. Значи, ето, искаме да ми дойде според формата на главата. Може да е на една страна, може да е надолу, може да е отгоре. Мисля, че тук е така, ще бъде по-добре, нали? Ето така, на една страна. Вече ще сложим перца. И тук си отбелязвам си местото, къде е шапката и продължавам да се работя.